За тази висока рамка има и, разбира се, обективни предпоставки. Това е високия преходен остатък от 2,5 милиона. Това са средствата, които ние получихме допълнително и бяха прехвърлени в тази година за отстраняването на бедствията и авариите в селата и язовирите на община Монтана. От друга страна, истинско предизвикателство и другата рамка на проектите за текущата 2015 година. Припомням отново на всички наши съграждани, че това е последната година от периода 2007-2013 плюс 2, т.е. до 2015, в който всички проекти по оперативни програми трябва да бъдат приключени от бенефициентите, т.е. от всички общини в България, в това число и нашата. Ние имаме около 30 проекта, които са на различна фаза на изпълнение, които трябва да приключат в тази година. Иска ми се да смятам, че тази година ще е година на изпълнените обещания, година на променената градска среда и строителството на новия храм Свети Дух и 3-километровата отсечка на канала Парта, 4-лентова, двупосочна, и Слънчевата градина, и Елеко Константинов, и онова, което сме заложили по Красива България, ЦДЕ номер 5 и проекта ни по доверителния екофонд, който е извън тези, за които стана на въпрос на сесията за детска ясла 4. Всичко това така е една твърде сериозна и амбициозна програма. А в преобладаващата си част, разбира се, понеже се намираме в последната година от този мандат, се надявам това да приключим до лятото на годината, защото от немалки опит, който имам вече, знам, че през есента ще се работи трудно поради съвсем обективни причини, имайки предвид влизането в нова кампания. Понеже това е последния от 4-те бюджета в рамките на този мандат, още веднъж искам да кажа, не заменям за нищо нито един бюджет от нито една от 16-те години, в които като кмет ми се е наложило да предлагам рамката за гражданите на община Монтана. Но е факт, че в този мандат, особено в последните 3 години, рамките и процента на изпълнение превъзхождат предходните бюджети, най-вече и заради решителното навлизане на средствата по оперативните програми. Така че за мен това наистина ще бъде един бюджет на променена градска среда, един бюджет на изпълнени обещания, един бюджет, с който, ако бъде изпълнен, аз силно се надявам това нещо да стане, ние ще продължим да бъдем притегателен център и най-бързото място за развитие и за живеене в Северозападна България.